В Германия се нарича Life Kinetic Training. Оттам съм взел идеята, но съм го преработил. Те правят упражненията с две топки и много елементарни упражнения. Аз с три, но не само с три, по много начини може. И съм измислил, стотици упражнения съм измислил. Научно е доказано, че жонглирането помага за създаването на нови клетки и нови връзки, които се казват синапсиси. Танците също по същия начин действат. Аз съм съчетал двете в едно. И танцувам, и жонглирам едновременно. Тогава се образуват много нови клетки и нови синапсиси. А тези тренировки произвеждат, спомагат на, на мозъка да произвежда един протеин, който се нарича на английски BDNF, Brain Derived Neurotrophic Factor. Той неотрофик фактор спомага за образуването на нови клетки и нови връзки. Мозъка започва да работи много по-добре, отколкото е работил. И се казва вече, пластичност на мозъка променя се в положителна. И бенефитите са много. Ползите са огромни. По 30 минути човек може да си поддържа мозъка във форма, да паметта да му е добра, да е креативен, да е фокусиран в преждена, да не забравя, да си подобри паметта, просто да му работи оптимално. Много големи са ползите. Аз в момента вода една кампания да предпазим българските възрастни хора от деменция Алцхаймер. Като подарявам на всеки по един такъв квадрат и упражненията са в Инстаграм. В Инстаграм са упражненията, може да се гледат упражненията, тренират се, 30 минути на ден е перфектно.